в единия случай купуваш имот за 33 квадрата за 4000 и продаваш имот 3800 квадрата за... по който ти е наследствен, не е нещо придобито от някъде, за 660, спестявайки размера на имота и показвайки го в тяхната публикация като един и същи размер, така е. Ти правиш... И това е бърт. Това е същите тази... Може да се объркали. И само да кажа. Не, ако се бяха объркали, само бяха написали. Извиняваме се на семейство Петкови, че сме ги уличили в измама, направихме може грешка. Може да го направят. Ами, призоваваме ги да го направят. Това за мен е достойно. Тогава аз нямаше да кажа нищо. Но те разбират грешката, защото друга медия актуално влиза в детайли и го публикува. Вместо да се извинят, те веднага хващат друг имот и се опитват с заглавието пълна подкрепа на Домощиев. Значи не само, че не си признават грешката. Пълен съпорт. Пълен съпорт на Домощиев. Да. А веднага правят втора инсинуация с второ внушение, което за мене показва, че зад Бърт в момента, аз много ги четях и ги уважавах, зад Бърт в момента явно има хора, които са решили да играят като пик. Не, просто не познавате Чубанов. Това е човек абсолютно целеустремен, трябва да мине време. Да се извини за грешка. Да каже. Ама защо не напишете право на отговор? Аз просто се удивявам. Ама актуално го написа. Аз на него му изпратих актуално. Разбрах. Добре. Вместо Кирил Петков да поиска право на отговор от Бърт БГ, а Атанас Чубанов, създателят на Бърт БГ, така много популярен и много активен сайт за разследваща журналистика, поиска право на отговор от Кирил Петков. Да, защото аз не възмерявам да се извинявам на държавен мъж за това, че държавните регистри публикуват и продават непълна информация. Това, което ние сме публикували, сме го купили, забележете се, от имотния регистър, и в него пише едно към едно, че имотът е с площ 4000 квадратни метра, са 4000 лева. Не пише за идеални части нищо. Съответно, ние не сме казвали, че има измама, казахме браво, нали, добре продаден имот за 600 000 левен, тия години, чудесно. Но ние го направихме това в процесно изследване на всички имоти. Така, след това започнахме проверка, за да видим как е продаден от общината този имот. И тогава, след като платихме и за нотариалния акт, видяхме, че имотът всъщност е неправилно отразен в имотния регистър. И го написахме, нали, но за да се извиняваме, извинете, но кой е отговорен за това информацията в имотния регистър да бъде коректна? Нали? Държавата трябва да го направи, не ние журналистите. Ето защо мятам, че този случай не е необходимо да има, нали, това, което иска Кирил Петков, да му се извиняваме. И публикацията, която направихме за Домощиев, стоя за всяка дума в нея. Тази пиар акция, която беше за завода за електромобили, беше ситуация на конфликт на интереси, според мен. Тъй като в същото време бащата на Кирил Петков и Даниел Лорер, който е към този момент, ако се не лъжа, съветник в правителството, са съседи на Домощиев и той съответно може да инвестира, за да облагороди техните имоти, като прокара улица и така нататък. Ето защо не мисля, че има някой стои изобщо за тези проверки, които сме направили, освен нашата рутинна журналистическа работа. Няма никой, който да е дигнал мерника на Кирил Петков и на другите около него. Просто правим същото, което правихме при ГЕРБ, което правихме при служебните правителства. Проверяваме имоти, декларации и установяваме драстични разминавания и проблеми с интегритета на тези хора. Но и заради това, че извадихте и осветихте някои от въпросите без отговор, свързани с така наречения вече Чаталджа Гейт, ви обвиниха, че вие целенасочено атакувате лидерите на Продължаваме промяната,
за да можете да извлечете от това, не знам какъв дивиденд и аз, но просто да прокарате някакъв свой интерес, ами, който да разпадне сега, така наречената сглобка. За сега извличаме само това, че ни поливат с кал, обиди, по същия начин, както го правеха от ГЕРБ, както го правеше Ваня Григорова, която ни нарече, спомняте, че си лайномет, извинение пред зрителите, но тя го каза, защото разкрихме нейния ефтин имот. От Възраждане Копейкин беше написал Трепери Чубанов, нали, заплахи, когато разкрихме как е върнал ипотеката си за рекордно време за своята къща. Не малка ипотека. Да. Така че свикнали сме на това, че политиците не харесват нашата работа и мисля, че тези нападки, които прочетохме и при Асен Василев и които изрече Кирил Петков, а и написа нали, там в Фейсбук за това, че сме как беше, като кафява медия, като пик. Нали? Това са обиди, разбира се, всеки, който ни чете, знае, че нашите стандарти на работа са несъпоставими. Еми, не им харесва и така ще бъде. Има ли основание да сте вие лично, като създател на BirdBG и като активен автор в BirdBG, да сте недоволен от отговорите, които получавате на своите разследвания? Например, мисля, че не получихте почти никакъв отговор, който да ви задоволи за така наречения Чаталджагейт. Не сме доволни, защото получаваме отговор на нашите твърдения, получаваме лъжи. И нападки съответно. Ето, виждате, че в имотния в търговския регистър си стои Асен Василев като собственик на офшорка. Той има задължение като министър. Трябва да бъде съвместимо. Той каза, че това не е вярно, колега Чубанов. Каза го в предаване при Лора Крумова в Той го казва, но не показва документ. Ние показваме документ, който е официален документ. И то от българския регистър и от чуждестранния регистър. В него пише, че няма промяна в собствеността. Нека той да покаже документ. И ако има такъв документ, то защо в неговата декларация за 2021 година не пише, че е прехвърлил дяловете си, както той твърди, че е направил. КПКОМПИ установила, че декларацията му има несъответствие. Това е ефемизъм, за да се каже, че е излъгал декларацията. Това обаче... Защото такова нещо не се пропуска. Разбирате ли? Асен Василев също така в декларацията му пише, че има... Това го отбеляза Слави Трифонов ядосан след интервюто на Кирил Петков, че 57 000 лева са посочени като налични пари при Асен Василев, пък Кирил Петков каза, че той преди да влезе в политиката е печелил милиони. Къде са тия милиони? Няма отговор. Къде са тези милиони? Значи това, което със сигурност, няма милиони. Няма милионите. Точно парите ги няма. Т.е. не са декларирани, или имоти, или каквото там е установила, или дяловете в тази офшорка, за която той твърди, че е продал. Но нека да видим документ, нека да застане нали, кадифената среда в националната телевизия, там, пред коя се изказа, не помня. Ами да застане пред истински разследващи журналисти пред нас и да му покажем документи и да кажем, кажете вие вашите документи и да сравним. А вие какви документи сте готови да покажете в допълнение на тези липсващи отговори, защото господин Василев, според мен, Асен Василев, окончателно е отказал да комуникира по тези въпроси с просто смъртни като вас и като нас. По-скоро смъртни. Аз спомням, че да, с там патриците на разследващата журналистика, на това на телевизионната журналистика, той комуникира, нали, ходи в някакви телевизии. И там го питаха какво е това дело, което му е завел американецът Себастиан Бречнайдер. И той каза, ми не знам. Нещо има с Марио, там човека, на който е продал фирмата. Не, той каза, не знам, защото съм излязал от тази фирма,
отдавна и най-вероятно той се съди с някакво трето лице. Това беше отговора на Фокус. Да, значи ние знаем кое е третото лице. Това е друга фирма, казва се пак като българска, само че е регистрирана на британските Вирджински острови. СТВ Консултинг. Тази фирма е взела заем от Брачнайдер. 1,5 милиона долара. Ама преди Асен Василев да напусне или след? Не, човекът, който преди, когато е взет заема, човекът, който подписва договора и който праща искане за плащания по заема, е Асен Василев. С неговия подпис е взет заема. Значи той... От колко голям заем той? Заем от 1,5 милиона долара. 1,5 милиона долара. 2019 година. Може да покажете документа, който аз ви изпратих. Подпис на Асен Василев. Ама тук пише 200 хиляди долара. Може би това е някакъв допълнителен транш. Това е транш от плащането. Има платежни за няколко транша. Нали, това тук поне се вижда ясно с неговия подпис на Асен Василев, че са поискани 200 хиляди долара и са платени на сметките на тази фирма, която е офшорна фирма, но има сметка в българска банка. Не знам как е станало това. Това наистина това е проверимо. Това е проверимо. Парите са дошли с подписа на Асен Василев са поискани. Той да твърди, че не знае какво е ставало, е меко казано забавно е. Нали? Но, а когато е излязъл, не е господин, забавно, а когато е излязъл от тази фирма SVTV Consult, как беше те? SVTV Consult. Консулт. TTV, когато е излязъл... CTV, защото не е S. Да. Да. А когато е излязъл, какво се случва с този заем? Значи, заемът е гарантиран с имота на читалче. Така ли? Този имот е трябвало да бъде обезпечение по заема. След като последният транш... Пише ли го в тия документи? Пише го, да. След като последният транш пристига и усвоен от тази фирма, която е към този момент на Асен Василев, той става министър. Излиза, както той твърди, че излязъл, аз не съм убеден в това, че е прекратил собствеността си там. И имотът става офис на партията, нали така? Така. Продава се един етаж на Лорер. Партията плаща наем на българската фирма, която вече е на съдружника Марио. Нали? Марио Сотиров се казва от найема се изплаща заема, който е взет за ремонта. И в един момент имотът е продаден, а парите на Брачнайдер не са върнати. И човекът си търси парите и е завел дело, за да си вземе обратно парите, които той счита, че вече с лихвите са станали 5 милиона лева. И Асен Василев казва, аз нямам нищо общо. Ма той е взел парите. Разбирате ли? Къде са тези пари? Ама това звучи наистина... имаше публикувани 14 въпроса към Асен Василев от Боец. Никакъв отговор не се получи, но не се получиха и документи. Вие сега вадите документи. Казвате, предишните минути казахте, че вие ги купувате такива документи, плащате на съответните институции, за да получите такива документи. Сега тия документи тук звучат зашеметяващо. Ние не сме ги купили, придобихме ги от източник. Специално тези, да, те са абсолютно проверени и проверими, ако компетентните органи, както нали, ги наричаме, решат да разследват тази измама, защото това е измама. Да вземеш 1,5 милиона, да не го върнеш, да продадеш имота, който е обезпечение, това си е... не знам как да го нарека. Това е организирана престъпна група, която в състав Асен Василев, Марио, там, как му беше Сотиров, и Даниел Лорер, са измамили американеца Брачнайдер. Трима души си е ОПГ. Ама това дали те са го знаели, че имотът е обезпечение срещу този заем? Асен Василев го е знаел, Марио Босния го е знаел. Мислите, че Лорер не го е знаел ли? Може, но нека да бъде разпитан поне по този случай. Аз не виждам никаква активност прокурорска, така сериозна по случая Чаталджа.
Ма то никаква активност няма въобще. Журналистическа спря да има. Това, което вие в момента вадите, като продължение на онези 14 въпроса, които продължават да стоят без отговор, е шокиращо, колега Чобанов. То трябва да получи отговор от самата партия, защото Асен Василев е съпредседател на тази партия. И този имот е бил на Чаталджа залог срещу заем, под който той се е подписал. Затова сега този Бред Шнайдер съди въпросната фирма за 5 милиона лева. Никой не разбра защо. Сега се разбира защо. Ето защо. Защото има наказателна ликва 30%, след като не са му върнати парите. Защото имало лихви, които се натрупали и продължават да се натрупат. И те ще набъбнат тези пари. Но Бред Шнайдер може също да сезира и прокуратурата. Защото човек, който е измамен по такъв долен балкански начин, може да се търси правата и пред американската прокуратура дори. Ами вижте, колега Чобанов, така, нека да приключим с това многоточие и с пожеланието да открием пък ние на свой ред, вие, господин Себастиан Бред Шнайдер, защото той най-вероятно има адрес, може да бъде открит, може да бъде потърсен за коментар. Да, не открих. И търсихме го по имейл, търсихме неговия адвокат по телефона, два пъти звъняхме в Америка. Обещаха ни да се свържи с нас, но нямаме обратна връзка, но продължаваме да ги търсим. Разбрах ви. Атанас Чобанов от Париж, издателят на Bird.bg, се справа на отговор за твърденията на Кирил Петков, че Bird.bg се е превърнал в поръчкова медия, но и с продължение, зашеметяващо при това, на аферата Чаталджа Гейт, която вече носи името Чаталджа Гейт 2. С нови данни, защо американският гражданин Бред Шнайдер съди Асен Василев и неговата фирма, въпреки че той твърди, че излязъл отдавна от нея. Продължаваме нататък. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. За особеностите на категорията политически фенове, наричани умнокрасивитет, и за косурите на управляващите, задявани като умни и красиви. Следва разговор с колумниста от Клуб Z, Любен Обретенов, за голямата картина и за дребните детайли, и двете в стремеж към промяна. 8 джуджета влезли при нотариуса да му кажат, че е мръсник. Пардон, грешка на диктора. Борислав Сарафов влязъл в районната прокуратура да им каже, че не са почтени. За фокусите, отвличащи вниманието в разказа за банди на влияние, говорят журналистът Димитър Стоянов и следователят Бойко Атанасов. Следим актуалните мистерии около смъртта на брат Галев и как опитите за разплитане на възела раждат първо физическа агресия, а после ченгеджийска репресия. Разговор с журналиста Валя Ахчиева, която заедно с оператора си стана обект на прокурорски интерес. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.